със съдействието на... Осми ноември, 10 часа, начало на предаването на Брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Здравейте, приятели! С благодарност към всички вас, които не пропуснаха да ме поздравя за рождения ми ден. Не се намъдрях с още една годинка, но как ще запазя в себе си? Само съм изтъкан с още желание за живот и за неща, които мога да правя, да бъда полезен не само на себе си и на вас. Така че ви благодаря от сърце за това, което ми пожелахте. За настигнатите добри думи. Благодаря ви. Днес е Архангелов ден и Рангелов ден. Приятен повод да поздравим всички, които носят тези имена. От църковната история на днешния ден през 1948 година е убит неврокопският митрополит Борис. На същия ден през 1988 година почива варенският и преславски митрополит Йосиф. От градинския календар на днешния ден през 1912 година успешната торпедна атака на миноносеца Дръзки е срещу турският флагман Хамидие, като почива в Варенския залив. Така, това ви казах с удоволствие. Днес има само една рубрика – Гореш дансинг. И така ще ви приобща с най-доброто от последното издание на празника на модерният балет – 16-тият национален конкурс. Затова проследете тази танцова ферия с удоволствие. А тя започва ето така. Как коментирате необходимостта от фестивал и как продължава той през времето и как се развива, след като вие сте една от създателките на най-дълговечния конкурс, този празник на модерния балет? След като 16 години съществува и има все повече и повече участници, след като нивото на танцовото изкуство е повишено, значи ние сме на мястото си и трябва да продължим. Как се работи с формации в различни възрастови категории от цяла България? Аз не работя с тях, аз просто им давам възможност да се изявяват и журито да ги оценява. А ви как коментирате нивото на фестивала? Вдига ли се с всяка измината година? За радост, да. Вдига се нивото. Наистина, хореографите правят консултации след това с журито. Те ги напътстват с забележки и поощрения, което им дава възможност на следващата година да бъдат все по-качествени и по-качествени. А има ли вероятност той да придобие международен характер? Ако ни подпомогнат някои от институциите, би могло да бъде и аз смятам, че бихме могли да покажем и на Европа и света качеството на нашите деца и тяхното танцуване. Quiet as a mouse, as big as a house.
формация за модерен балет Мираж, град Русе, ръководител Наталия Томова, спечелил първо място с този танц за изпълнение и авторство във втора възрастова група. Росен Михайлов за необходимостта да има фестивали на модерните танци, какво е нивото на Варненския фестивал, как оценява жанровете, артистичността, костюмите. Всичко това наведнъж. Важно е да има такива фестивали, защото това е, дава възможност за децата да се изявяват. Това ги мотивира да продължават да ходят два или три пъти в седмицата, да бъдат в залата и да бъдат далече от улицата и от всички тези опасности, които ги дебнат там. В този смисъл всяко едно такова нещо работи по посока нашите деца да стават по-образовани, по-културни и да познават себе си и как могат да се изразяват с собственото си тяло. Не бих си позволил да застана на високопарна позиция, аз да оценявам нивото на точно този фестивал, да го сравнявам с други фестивали. Всеки един фестивал е такъв, каквито са участниците, така че те винаги варират, има голямо разнообразие. Хубавото и добрата тенденция, че все повече и по-стабилно е, че стила, естетиката е нещо, което става все по-добро. Не се случват разминавания между тематиката на танците и възрастта на участниците, защото при 10 години беше доста често явление да виждаш любовни дуети на деца от по 7-8 години, което беше наистина за мен лично много странно. Радвам се, че в момента общо взето виждам, че ръководителите създават неща, които са за конкретната възраст на децата, които са им близки, които емоционално ги запалват и по този начин изглежда добре, не изглежда пошло, не изглежда евтино. Естествено, че винаги има на къде как да станат нещата по-добре. Винаги е хубаво, когато започват да правят един танц, и аз това на всеки, който ме попита, от ръководителите им казах, е много важно да си отговорят на въпроса защо те правят танца само за да покажат децата или за да им покажат някакъв нов аспект на танца,
аспект на културата, защото чрез танца е много лесно да образоваш човек. На музика, на физическа култура и на естетика. Като в една игра, тези деца могат да се запалят и да не приемат всичките тези сложни, тежки за тях понякога дисциплини, като класическа музика или как да съчетават цветове. Те почват да изграждат това усещане към естетическото. We'll be right back.
Аз съм Азра и съм на 11 години от град Русе, 4-ти Б клас и се занимавам с танци. Да, но питам веднага, от колко години се занимавате с танци и защо? Аз се занимавам от 6 години с танци и на мен много ми харесва този спорт, да мога да се развивам. Кое ти харесва повече, музиката или импровизацията върху музиката, движението, което си измисляш сама, или твой хореограф? Моя хореография. Тоест обичаш да импровизираш? Да, обичам да импровизирам. А как вижда себе си след години? Мисля, че виждам себе си като талант. Като танцор? Да, като танцор и талант също. Откровенията на Никита. Повече за себе си. Аз съм Никита Томов от град Русе, на 13 години съм и почнах да танцувам, защото това е моята мечта и е в кръвта ми. Да, но обикновено момчетата на твоя възраст играят футбол, а ти също играеш модерни танци. Защото футбол не ми е интересен. Ти е интересен. Какво ти дават танците? Дават ми рефлекси и така, издръжливост също много ми дава. Правят ли те по-динамичен, по-изразителен, по-артистичен? Да, правят ме много по-изразителен. А как вижда себе си след години? Като танцор? Да. Успех ти желая. Благодаря.
Thank you.